Oh my god, окей, 15 PC бяха. Така, съобщение до всички Ether майнери, които планират 51% атаката. Те ни планират 51% атака, планират 51% демонстрация. С тези протокол промени в краткосрочен план може да загубите печалби. Но в дългосрочен план мас адопцията и дефлационният модел на Ethereum ще генерира повече доходи. Аз съм през цялото време това си мислих. Има ли значение, ако малко ти спаднат филовете от копаенето, при положение, че етера, който копаеш, ще му се вдигне цената поради две причини. Първо, защото ще стане дефлационен, и второ, защото ще бъде по-използваем с по-низки такси. Така, аз съм small time miner, докато не копая там човека с 5 видеокарти, докато не се радвам много за това, че ще ми се намалят печалбите от копаенето ми, реално се радвам за това, че Ethereum цената ще се повиши. Защото когато, нали, го гориш, мисъл, изчезва биткоин, Ethereum от циркулацията, ще увеличиш адопцията заради по-низките gas fees. Всичката тая, тия разговори на тема 51% атака ме ядосват. Това буквално е да заплашаш, ще убия златната кокошка, само защото намалят цената на златните яйца, които тя снася. Това е моето мнение. Съгласен с този човек.